Вие нещо намерихте ли? Босна, вие трябва през пресата. Нема да пресата. Не знам, че вече е Имаше... Защо бе бил повече от 3 часа? Той за 3 дава. Аз съм го казал и го знае. Тебе 3 ти е лимита. Той го знае и пак веднъж вика. Ей, Владе прав. И 30 спред идеално. Като ви разрешим, вече... Ама не мога да се познаме вратове. Това е вие сте едно те... Той ти, абе. Това е такива...